Днес ще отделим малко внимание на първо на това как се подготвят за избори останалите партии, с какви ресурси влизат в битката за вота, защото повечето от тях не влизат с програми с финансови ресурси, след което ще преминем на темата с нелегалните имигранти и дали това правителство се провали с политиката си спрямо от тях. При нас в студиото гост е Григор Здравков. Не е така. Аз съм сакат с краката, имал съм шизофрения по желание да ида да видя кой е алкохолист, кой е наркоман и кой е голям престъпник в посегателност на майка, баща, сестра, и всичките бяха заобичани от мен и уважавани. Сега да дрънна телефон, дори и на директора ще каже да заповяда пак. Така е, защото помагах на болните. Не да ги ощетя, не да ги убивам, нито да им посягам. В бой. Нямам съм такви с престъпления. Не. Нямам никакви гласове. Аз съм малко сенапово зърно, роден бяла паланка. Значи означава, че ще има и бяло, и кючеци. Дори да се опитат да му мъртвят като най-голям градинар. Изучих съм в село Аврамо, близо до Ново село. Разглобявал съм оръжия още като дете. Самия автомат се казва на мое име, затвора Калашников, баща ми е руснак. А не сме цигани. Руснаци сме от Сибир. От Сибир. Никой не може да извоюва, когато бяха забранени границите, да влезе и да направи демокрация в България. Баща ми беше агент на агентите. Последовател съм аз като него семи. И съм роден точно в Бяла Паланка. Ще ги закарам на място, къде съм роден. Знам го мястото. И кмета може да потвърди. Мога да се покажа дипломата, че съм строител, а не съм литяй. Когато имах усъкатени крака, не можах да продължа оградата си 5 метра още. Не можах, защото искаха да ме отрежат двата крака. И бях сакат до май месец. И сега куцам. Его, петите ми са напукани от ходени в градини. Да мога да диша крака ми и жапанки нося. Нямам маратонки или кецови, защото нямам финанси сега в момента. Но един ден, ако се възцаря, ще помогна на всеки един, който се труди за децата си и за семейството си. Дори и на големите полета и в морета, и на големите планини. Най-хубавите хижи ще дигна. Парите са много, много. Град Котел, ли тяй от пари, ли ти от пари. Защо се правят от дръни? Големците да не могат да построят улица Раковска, макар че живеем на края на града, ето да се заснеме стълпа, няма една крушка, да видиш коя коза влиза или кой добитък в двора. Не може, няма крушки тук. Как може на края на града идват германци, идват всякакви почиващи на музикалното. Аз съм го строил като строител. Да няма една крушка на улица Раковска. Камо ли да има телефон уличен, макар може да се загуби човек в жобния телефон. Няма един уличен телефон да се обадим до полицията да дойде или нещо друго. И идват, може би, след 3 дена и с молба. Даже искат 1500 молби, като покана на сватба, а не за спешност, за бедния народ. Парите на Котел се намират в швейцарската банка. Всичко изпистено. Всичко, от до. Който отиде, вече има погибел. Дори най-малката мравка може да им изиде гръсмуля, както спът. За това, че всичко е усвоено и представено в швейцарската банка, като пай за мое богатство. Аз съм детето, което намерих истинско злато, а не смъртност. И предпочитам да си изкарам 3 лева днеска и да си поискам назаем, но не и да крам и да направя престъпление. Изтеглих 19 000 преди 3 години и пастора Митко ги взима и е най-голям мафиот. Има свидетели, има деца умрели от него, има всякакви, и за това, че Котел от него погива. Той е сърцето на дявола тук в Котел. Затова лентяят жените и престъпленията са в смъртност, а не в живот. И искам като мене да вземат кръвна група посочените деца като папа в Петрич и се казва Ангел Желев Вангев. Аз отворих очите на баба Вангев преди 5 години и мисля, че може да ме потърси един сина ми. Не, става въпрос, че исках да се изкаже, че детето е сега, може би, около 20 на години. 92 година, може би, е създадено детето. При едни мои откраднати пари отидох просто така да видя конкуренцията между пророк и пророчица.
И тя направи църквата си на буквата М покрива, да носи мое име и нашия син да бъде вътре папа. Знае всички езици, може би не е ромски. Чаках него и неговите очи да видя, че е най-русия и най-красивия. Може би и големината му, височината му стана като мен. Нека да излезе и да проповядва на целия свят. Кой е бащата, създателя на това дете? Да каже дали беше праведност или демокрация в едно. За смелост, като мъже. Ние не сме близнаци в едно тяло. Ние сме истински мъже на създание. Обичахме тези близнаци. Но след като има происшествие... За кое? Става въпрос, че обичам цял свят. Няма за мене нация, която да не обичам. Имам заснето с Барак Обама на Еверест снимка. Добре де, след като се увери, че идва Барак Обама с жена си в котел на посещение, не е само българският президент, той каза, че дигна снайперка и каза: очи в очи с най-голямата престъпност. Зато и че никой не излезе очи в очи с него. Аз мога да изляза пред президента и да го прегърна, че е истински президент. Мога да потвърдя, не исках да му взема престола. Никой път не заслужавах цигане на президент да бъде. За това, че мога да седя отдясно, но не на престол. Не е на престол. С бензина лека по лека ще намалява и ще стане безценност и ще доди голяма енергия. Сега изкараха телефонните кабели, сега след някои около 15 години ще се махне и високото напрежение на кабели, ще ги стопяват за оръжия, като мислят, че ще има наркоманите атоми и всякакво оръжие за атакуване на света, да преземат наркоманството в света, но не е вярно. Слънцето слиза надолу, слънчева енергия с батерии, зареждайки в къщи, без да има котелно, а да има слънчева топлина, чисто голечки в любов. Няма да има облечени хора, няма. Сега тази година се очаква температурите към 20-30 градуса през сутриншните, когато пада росата, а пък не питайте за обяд около 1 часа. Август месец 50 градуса България, август месец към 21-27, а после в Гърция може би и 55. Които отидоха в чужбина, се върнат в България, когато виждат новото евро като пари, пуснати от чомата, червено лале, а не евро гръцко. Да се върнат всички от чужбина в България, да се обработят градините и да идат български плод. А няма нужда от чужбина. Ние трябва да им пращаме от България като едно време. Бойко Борисов е стабилен мъжага, така е. Има всякакви ситуации. Никой не е виждал как падат звезди, или да отиде до Луна, или до Слънцето. Затова, че аз съм първият цигански летец, може Георги Иванов да свидетелствува къде е парцела и къде правят халапела всичките. Виждат как стават цунами, виждат как стават земетресения, натискайки едно момче, изпълнение близнак в едно тяло, копчето за свършека на света, а няма да свърши света. Защото той повярва, че ще свърши света и ще стане негова любов и като спомен на земята и престъпността, като най-голям джубчия, крадеец, изпълнителен към смъртни происшествия, и за това, че парите, които му дадах, бяха изтеглени за оломката, че моята жена повярва в истинската ягода и златна халка отдолу, във втора честност към парите. Той иска да приготви място за мен, ама аз неща на престол още на земята. Много са паричките, които притежавам, мога да раздам на всички роми, българи, цигани, турци и всякакви по целия свят, колкото ги притежавам, за да има равносилие в живот и любов. Не да има престъпност, пак да си чистят тротуарите, пак да има чистота. Те търсиха диплома и всякаква архива от мене, обаче всичко изкрито, може би имам шапка. България ще бъде в добри отношения, малко цените и стоките ще се вдигнат. Завършваме, че снаха ми чака беби.